Здравейте, приятели. Здравейте! Тук сме на метростанция Обела и имам новина, която е огромна за канала. Почти сме стигнали 100 абоната. 96 абоната сме. Още 4. Още 4 хора. Това е Айде, много виж, малко имаш за ли тези да 100 абоната. 4 човека. Сега ще снимаме Абе, синематика мърди, дърба. И така, приятели. Това от нас 4 абоната. Не е много, но няма да ви карам толкова. Да. Ма все пак с 4 човека, да са. Има 4 човека на света, да. Има и повече. Има и повече. Сам мислиш, че сме ние само двамата и някакви други двама. Изкушени. Така че... Да, сега ще си чакам 81. И аз по 81 шестица ли беше? Да, бе. Или седмица? Шиши. Това от нас хора. Чао. Чао. И чао. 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 Чао.